Здравейте, приятели! Днес ще направим един много интересен експеримент с омега-3, който след малко ще видите, много бърз и лесен е и аз лично ви препоръчвам да си го направите вкъщи. Ако, разбира се, имате омега-3, която пиете, ви препоръчвам да си го направите вкъщи, за да можете да видите реално каква омега-3 пиете. За експеримента, който ще правим сега, аз ще използвам омега-3, която е с съчетание с омега-6 и 9, тъй като това е най-добрата и балансирана омега-3. Също така за експеримента ще ви трябва стиропорна чашка, ето която е вътре абсолютно празна, няма нищо и е суха. Защо стиропорна чашка? Защото стиропорната чашка се смята като молекулата на холестерола, подобна. И разбира се, ще ви трябва една вода, която е 36-37 градуса, колкото е температурата на човешкото тяло. И ще ви трябва ножица. Така. Тази омега-3, която в момента ще използвам, е 653 мг. Ето как изглежда. Сега, първо трябва да сложим вода в чашката. Ето така. Горе-долу толкова. Аз някъде до половината я напълних. То малко няма как да видите сега, защото ако е такова ще се разлее. Но горе-долу до половината, ако искате можете и догоре. Това няма абсолютно никакво значение. Сега взимаме омегата 3 и ножицата, за да може да я продупчим. Само една секунда. Че малко е трудно за срязване, но... супер, добре. Сега тук хубаво замириса навсякъде на риба. Така, и сега ще ви покажа да наблюдавате какво се случва в самата стиропорна чашка. Ето сега можете да наблюдавате какво ще се случи в самата чашка. Не знам дали забелязвате, но по принцип ето тук вече отстрани, чакайте малко, защото не се много вижда, но ето тук вече отзад има като дупка, не знам наистина дали много добре се вижда. Да, малко се вижда, не знам защо е размазано, но ето сега ще ви обърна ето от тази страна. Да видите реално тази омега-3 какво прави. Тоест тази омега-3 реално наистина работи, защото наистина изяжда в буквалния смисъл холестерола в човешкия организъм. И по принцип, то това може да продължи много време, нали, естествено, докато не свърши самата чашка, но ето, тя вече даже и протече самата чашка отдолу. Така че да. Ето така можете и вие сами да си тествате омегата 3 и реално наистина да разберете дали тази омега-3, която пиете, наистина дали работи или просто само ще стои в организма ви, ще плува така, без абсолютно нищо да се случва.